Менешно не ми се получава. Като съм гледала други да го правят и някакси излезеше по-лесно. След тая де, май ще трябва да се обърна към някой професионалист. Днес в моя дигитален свят съм поканила Любо Киров. Здравейте! Аз съм Любо Киров и се занимавам с музика повече от 20 години. Продуцирам, записвам, композирам и сега най-важното, което ми се случва, е това, че съм треньор в Гласът на България. Здрасти, Любо! Много се радвам, че ще се виждаме често тази година, че си част от нашия екип, че си толкова свеж и че е толкова така благоразположен към екипа на Digital. Как няма съм благоразположен? Вие сте доста по-свежи, да ви кажа. И това ме освежава и мене. Радвам се, че ви виждам и ви виждам често. Даже ми е приятно да давам интервюта, което аз избягвам, защото трябва да говоря някакви неща. И после гледам какво съм казал и си, викаш, и се редактирам. Това, го казвам. Знаеш как се редактира човек във времето? Вчера си говорихме с Лечев, като се върнем назад във времето, как искаш да презапишеш всички стари песни, които си изпял на времето, защото сега си по-добър. Да, еми, така е с интервюта, да искам да кажа. Те са си имали и чарата за това време, така че... Да, но пък не трябва да се пипат тия неща, защото те са за момента емоционално верни. Абсолютно. И не трябва да се пипа нищо. Така е с интервюта. Много хубаво емоционално верни, много хубаво така съчетание. Ти как започна да се занимаваш с музика, помниш ли? На колко години беше? Ами като дете аз си спомням, че много се влияех от музиката, от ритъма. Почнах да свиря с ръце върху някакви повърхности. Масата, да, въобще в къщи. Да се тактуваш. И се усещаше, че аз хващам ритъма добре. Ако повтарях някакви мелодии, интонирах правилно, което означава, че слуха е бил верен. А кой го забеляза? Ами, кой ти каже, че мене, е правилно? Около мене учители по музика в началните класове казаха на родителите ми, че аз имам музикален слух. Защото те проверяват с пианото, се проверява много бързо и много лесно. Нали, много често хората имат много желание, обичат музиката, но те са, как се казва, по-скоро обичащи музиката, но не всеки има музикален слух, защото за това се родиш с музикален слух, за да можеш да интонираш вярно. И оттам нататък аз повече исках да стана барабанист във време. Но в тези времена също имаше, как се казва, тези аз познавам някой, който може да ме уреди и да вляза в дадено училище. То не е престанала тая история. Тя е много стар натурел български, да имам човек. Имам човек, точно. Към много хора тогава имаха хора, заради които аз не влязох в музикално училище. Но трябваше да вляза с ударни инструменти и да свира барабани. Впоследствие се научих като самоук да свиря барабани. Правех банди, имах рок банди, грънч банди. В 90-те свирях барабани. Но това с пеенето дойде много по-късно, когато решихме в една група, че ще се размениме аз и певеца, той да седне на барабаните, пък аз да изляза напред. Изе, че ти се получи. Изе, че ме се получи. Да, и другите казаха, бе, това не е хич зле това, което правиш. Всъщност ти тогава ли разбра, че искаш да продължиш да се занимаваш сериозно с музика? Когато се разменихте в бандата и ти си каза, аз пея в този живот. Това ще е моята мисия, ще се занимавам с музика. Бен Бамбаков беше страх да ти кажа да застана на фронта, но те ме убеждаваха много време, че ставам за това нещо отпред. Аз по-скоро бях си много... Не си бил уверен? Не си вярвах особено, да ти кажа. Защото някои казват, да, ще успееш, ако наистина си вярваш. Да, ти си вярваш, но е нормално човек да е самокритичен, да се самонаблюдава в добрия смисъл на думата, защото понякога почваме си измисляме жестоки филми, че сме нещо пък... Обаче виж как има много случки в живота, как много хора, които имат самочувствие, че са нещо, нали, а не чак толкова данни, и все едно настъпват другите, които пък са скромнички, имат талант. Затова не може е много да важно, това много е важно, човек. Като вие, нали, нахъсвате младите изпълнители, които се показват сега в този формат пред вас, вдъхвате, нали, надежда, доверие, че те могат да успеят и трябва да продължат да занимават с това. Това да, но аз, знаеш ли, това със стъпването по главите на другите, по-талантливите, не е вярно, защото ти не можеш да смачкаш таланта. Той таланта може да му отнеме повече време да се покаже, но няма да изчезне, не може да го загуби човека, който носи талант. По-скоро този, който е фейк талантливия и по-амбициозния,
той някъде за малко ще се бързо появи, ще се качи, бързо обаче ще, да ще, ще се сгромоля. Както ми се издигна в очите, така и падна. Имаше един формат пак. Любо, каква е твоята мисия като треньор в Гласът на България? Ами тази, това, което говорим, е всъщност е мисия. За да накараш да се смени този стереотип на мислене, че талантливите хора, те не успяват бързо, защото всички други ги натискат и така нататък. Не, аз искам да мотивирам точно тия талантливите, които леко са започнали да се отказват от това. Те са хора, които имат сега други професии, те са почнали, имали са, как се казва, пламък, жар да правят музика, но нещо ги е ступило. Ние видяхме юристи, минаха всякакви, да. Таксиметрови шофьори, юристи, хора, които работят в банка, всъщност са брутални певци. Да, наистина. Мега певци. Наистина, искам да им върна точно на тях тази вяра в себе си, че им е дадено отгоре това да правят, което да правят в момента на сцената на Гласа на България. Да. Добре, бе, Любо, ако трябва да се сетиш за някакъв музикален спомен, кой е най-силният ти музикален спомен? Има ли някакъв концерт или процес, да, по правене на някоя песен, писане на текст, което винаги така ти се отпечатало в съзнанието, винаги се сещаш? Знаеш, кое е най-якото при музикантите? Когато някой валидира, че те са добри. Аз си спомням идолите, за които съм мечтал да се срещна, само да отида на концерт. Впоследствие имах шанс аз да свиря на една сцена с тях, да подгрявам банди като Simply Red, mm-hmm, като Funk иконите Incognito, като Simple Minds, Danny Minogue и такива срещи с хора, които не си вярвал, че въобще ще видиш на живо, камо ли да с тях да споделиш колегиално една сцена. А пък приятелствата ми с по-предното поколение музиканти също е много голямо. Хора като Васил Найденов, Орлин Горанов, като малък не съм вярвал, че ще ги срещна някъде, да, на живо. Гледа си ги с едно от други очи като нещо недостижимо, недосегаемо. Митология беше, мит. Като, да, си говорим за такива хора, от които си взимал пример и се вдъхновявал, има ли някакъв съвет, който те си дали? Кой е най-ценният съвет, който ти си получил? Винаги съм оценявал това, че те ми дават едно... повечето от тях ме научиха на търпение, защото ти, mm-hmm, таланта... Няма как да научиш някой на талант. Той, нали, или го има, или го няма. Yeah. Но ако имаш търпението и как се казва, и настояваш да правиш това, което искаш, mm-hmm, във времето, накрая се получават нещата точно както трябва. Не както и да е. Накрая става това, което трябва. Защото често бързаме, искаме всичко да се случи сега, да, днес, защото нямаме време. Но понякога се изисква търпение, защото резултата може да бъде са два варианта. Да бъде точно каквото си го искал. Това е най-големия кеф. Да кажеш, стана както съм мечтал да стане. А не просто на проформа. Не, изглежда като. Mm-hmm. Значи, може би това би бил съвета, който ти ще дадеш на младите изпълнители. Разбира да се. Имат търпение, да израснат и да постигнат това, което са си забелязали като цел. Някой го наричат перфекционизъм, но то не е перфекционизъм. То е точното достигане на точната мечта. Mm-hmm. Защото те казват, ами аз си мечтах да бъда на сцена. Да, ама ти можеш да бъдеш на сцена на много малка сцена. Да. И то мечтата е изпълнена, защото сцената е толкова. Окей, изпълнихме мечтата. Не, аз съм си представил, като кажа сцена, голяма сцена. Така че да не се отказват от мечтата, която са имали тогава, когато и трябва да проектираш в съзнанието. Аз съм се убедила в това, Любо. Когато проектираш в съзнанието си, ти се представиш, нали, как стоиш на сцената, каква е емоцията, която изпитваш, как светлините ще светнат в тебе. Тогава може да се случи. Тогава се случи, защото, да, наистина вярвам в тия вселенските закони, нали, че ти развихираш по някакъв начин на енергията около тебе и то се случва. Аз съм съгласен. Ти проектираш. Ох, направо настръхнах. Ти проектираш това, което искаш да бъдеш и накрая ставаш това. Да. Но трябва да си много честен. Никога не можеш да станеш нещо, което не искаш. Любо, много ти благодаря за това интервю. Удоволствие. Това беше от нас. А ако искате още ексклузивни кадри и съдържание, следете Гласът зад кадър на glasat.btv.bg.